Здравейте, аз съм доктор Радослав Тошков. Днешната тема е продължение на това, което анонсирах миналия път, а именно практиката, която можем да правим за всякакви видове озонова терапия. А именно днес аз ще бъда участник в някой от тях. Това, с което искам да започна, е най-важното нещо за пациента. Доколко е сигурен пациента, доколко е спокоен, че това, което се прави върху него, е безопасно. Номер едно в нашата практика. Това, което държа в ръката си, това е сет с най-важните елементи от озоновата терапия. Всъщност всичко тук е абсолютно еднократно и то се отваря за самият пациент, така както ще бъде направено за мене. Най-важният компонент от озонова терапия, както анонсирах, това е, разбира се, апарата. Това е най-високото поколение апарати за озонова терапия, който дава възможности за всички възможни апликации на озон. Освен, разбира се, контролният панел, който вие няма да можете да видите и това, разбира се, най-малко ви интересува. Това, което е важно да знаете, е, че всъщност апаратът е свързан с бутилка с медицински кислород. Спомняте си, разказах ви, че всъщност за да се постигне истински качествен ефект от озона, на вас ви е необходим именно медицински кислород. 100% кислород. Всички опити да се направи озонова терапия с кислород, който ние вдишваме, са нежелани и разбира се, водят до образуването на азотни реактивни видове. Всъщност, ние очакваме да постигнем именно позитивите. Друг важен елемент, който вие ще наблюдавате през цялото време на озоновата терапия, е именно ето това табло, а това всъщност е специален клапан, който сканира през цялото време количеството кръв, което влиза в пациента и при улавянето на частица кислород ембол, който може да притеснява пациента и може да застрашава неговият живот, това прави директно спиране на озоновата терапия. Така че това се води общо взето 100% безопасен метод, когато са спазвани инструкциите за работа с озонова терапия. И така, действаме. С мен е една от колежките, която ще вземе венозен път и ще бъдете свидетели на всичко, което се случва в една автохемотерапия. Започваме. Много е важно да осигурите, това лично за мен не е безопасното облекло, много е важно да освободите добър венозен път, т.е. тук не трябва да има пристягане на ръката. Озоновата терапия изисква добро количество венозна кръв. Един от недостатъците или по-скоро една от контраиндикациите е хора, при които не може да се извърши озонова терапия. Това са пациенти с изключително ниско кръвоналягане. Така също друга контраиндикация, за която трябва да имате предвид, е, че това не е възможно при остри случаи на сърдечна недостатъчност, при излизане от ритъм, хора, които са на командно дишане, разбира се, такива, които са с хиперфункция на щитовидната жлеза. Тук специално искам да дам много повече внимание и подчертавам с хиперфункция на щитовидната жлеза. Тоест при пациентите, които страдат от хипофункция, тези, които са с Хашимото, но с хипофункция на щитовидната жлеза, би могло да се прави и това е с много добър ефект, защото практически един от проблемите, които именно озоновата терапия третира, е автоимунните заболявания. Така че сега съм в готовност, повярвайте ми, това не е проблем и не е болка, която трябва да ви притесни. Тези игли са толкова леки и толкова не може да се усети проблема, че бих искал наистина да ви успокоя, защото някои пациенти, които имат притеснение от кръвни процедури, те определено се стресират именно от това да видят кръвта си, нали.
Така, това, което виждаме в момента е, че в този кит за озонова терапия, който преди малко отворихме, всичките елементи са абсолютно индивидуални. Кръвта от пациента започва да навлиза в този съд и де-факто ние очакваме след мъничко да източиме около 160, максимум до 200 мл кръв. Повярвайте ми, че при една кръводарителска процедура вие давате изключително много кръв в сравнение с това, което в момента правиме. В предишното видео разказвах за това, че всъщност озоновата терапия за нея е необходимо да има носител, а именно кръвта. Защо? Защото в процеса, в който след малко ще наблюдаваме, ще се получи именно тази биохимична реакция. Има руска школа, която работи с физиологичен разтвор. Няма да казвам негативите за това, мога само да казвам какви са истинските, реалните терапевтичните ползи, но от автохемотерапията. Именно това, че озона ще влезе след малко в контакт с моята кръв. И практически това, което ще се случи е тази каскада от биохимични процеси. В момента наблюдавате едно естествено миксиране, което се случва на кръвта. Това е важно. Имайте предвид, че в самата банка има минимално количество натриев цитрат, който не позволява съсирването на кръвта. Друг момент, в който някои пациенти се притесняват да не се получи съсирък. Това е наистина достатъчно добре проверена процедура, без никакви рискове за пациента и именно поради тази причина ние всъщност имаме спокойствието, че работим с натриев цитрат и тази банка. Това, което се случва в момента е вкарването на целият път през скенера за кръвта, т.е. самата кръв вече е готова да се предпазва от навлизането на някакъв ембол, но все още ние сме в посока вкарването на кръвта в банката. След малко ще бъдем готови да администрираме кислородо-озоновата смес. Миналия път разказвах за всичките физиологични ефекти. Във времето, в което тече тази процедура, отново ще продължа да ви разказвам. Спомняте си за най-важните ефекти върху вирусите, антивирусни, антигъбични, антипаразитни, антибактериалният ефект, който има озона и озониите върху тях. Тоест при възпалителни процеси, при остри възпалителни процеси, при един обикновен грип, ако терапията се администрира още в първите моменти, първите дни на вирусната инфекция, той е поразително бърз. Разбира се, колкото по-дълбоко и колкото повече изчаквате едно възпаление, логично по законите на медицината, толкова по-бавно ще бъде след това лечението ви. Така и с озоновата терапия. Имаме ефектите на бързо повлияване, когато е в първите ранните етапи и, разбира се, необходимост от втора, трета, дори четвърта процедура понякога, когато общо взето сме оставили процесът да навлезне по-дълбоко в нас. Така че по отношение на възприемането трябва ли да спреме и да... Окей. Така, попитах колежката дали вече сме готови да вкараме количеството озон. Това е в контекста с това как и какво искаме да повлияваме. Много е важно с каква концентрация на кислород-озоновата смес се работи. Колкото по-силна е концентрацията, толкова е по-силен и бърз ефекта на въздействие. Колкото по-ниска е концентрацията, той може да има имуномодулиращ, по-бавен ефект, но с различните ползи. Затова всяко заболяване се третира с различна концентрация, различно време, различно количество. Това е всъщност и професионализма, и опита, който стои зад нас толкова години. Освен възпалителните процеси, за които ви разказах, да, вече можем да администрираме, работим с 60 микрограма. Така.
Това, което всъщност направихме, е озонирането на първата порция кръв. Виждате, всъщност не знам доколко се вижда толкова ясно, но промяната на кръвта е много съществена. Тя става от тъмно червена в малинена, бистра и ясна кръв, което всъщност се дължи именно на биохимичната реакция, която се случва вътре. Колкото повече кислород, толкова по-светла е кръвта. Колкото по-тъмна е кръвта, можем да правиме изводи за евентуално за окислителни процеси, за токсичност, но разбира се твърде повърхностно казано. През цялото време, през което общо взето се вкарва озонно-кислородната смес, през това време има и миксиране на съда горе. Това е важно, за да има много плътно и ефективно обогатяване на цялото количество кръв. Друго важно нещо, което искам да спомена, е това, че този клас апарати не е реклама за апарата, това е по-скоро за вида озонова терапия и тя се казва хипербарна озонова терапия, при която всъщност самата озонова терапия се прави при по-високо от нормалното налягане. Това всъщност позволява много по-качествено свързване на кръвните елементи с озона. Така, и ние фактически правиме завършващ цикъл в момента, при който общо взето кръвта ще започне да се връща обратно. През цялото време, ако наблюдавате процедурата, кръвта минава през този клапан и при засичането на малко количество на ембол, веднага ще спре процедурата, ще алармира, така че реално терапевта има достатъчно много време да реагира, да не се получи някакъв инцидент с пациента, но за цялата практика, която имаме от 20 години, ние не сме имали дори и кратък момент на тревожност за пациента. Още веднъж искам да ви да продължа с терапевтичните апликации и това са, както ви казах, всякакви съдови смущения при заболявания на черния дроб, при заболявания на съдовата мрежа периферно, при постинсултни процеси, при подагъра, при дислипидемии, при болкова симптоматика, при алергични процеси, при метаболитни дисбаланси на пациента. Много голяма част от пациентите го правят като превенция, като стимулиране на имунната система, готовност понякога за сезоните. Много го правят с цел детоксикация, именно поради ефекта, който има върху антиоксидантната система. Увеличаването на количеството супероксид дисмутаза, глутатион, каталаза, те са стимулатори на детоксикацията в нашето тяло. И то тази, която е най-съществената, именно вътреклетъчната. Всички останали детоксикации, които могат да бъдат администрирани през червата, през кожата, бъбреците и така нататък, те не са за подценяване, разбира се, ние много често ги комбинираме като процес, но ефекта, който в момента правиме, е неизмерим. През цялото това време пациента, както виждате, не спирам да говоря, защото не искам да ви създавам впечатление, че по някакъв начин има някаква тревожност. Наистина тази процедура е безкрайно безопасна за пациента, няма болка, няма дискомфорт, усеща се едно леко усещане в устата и в езика, зъбите, венците, което е следствие общо взето на навлизането на много кислород. Знаете ли, че озоновата терапия се практикува изключително много при спортисти, и то професионални спортисти, но никога преди матч, поради проблема, че на допинг контрол се променят биохимичните показатели, а всъщност ние не вкарваме никаква химия, но се постига много високо кислородно съдържание в кръвта, което много пъти обърква биохимиците на допинг контрола, че е вкаран еритропоетин. Не е вкаран еритропоетин. Все едно, че в момента сме качили на Белмекен с целият му пауър от кислород и енергия, може би ми личи вече. Така, след мъничко ще ви покажа, разбира се, ще бъде само показно, какви са възможностите за работа на апарата с инсуфлациите, за които споделих,
Ще ви покажа много бегло за озоновата терапия с озоновата сауна. Ще ви покажа как може да се направи озониране с специален озонатор на вода и разбира се, всичко това ще бъдете свидетели. Както виждате, оцелях от озоновата терапия и вече мога да ви разкажа за другите апликации, които ние често практикуваме в нашата практика. Това, което вече пия в ръката си, това е вече озонирана вода. Преди няколко минути започнах да правя тази озонация. Както виждате, апаратът е свързан с озонови генератор. Отново повтарям, медицински кислород, високо напрежение, дозиране на кислородо-озонната смес, вкарването й във водата и това, което е много важно да се знае, че управяне на озонирана вода с въздух, който дишате, не е желателно да пиете. Тоест, трябва да се пие наистина озонирана вода, която е направена с кислород, високо концентриран кислород. Ако вие нямате възможност да си купувате медицински кислород, то бихте могли да си купите озонови кислородови генератори, които всъщност произвеждат между 93 и 95% чист кислород. Озонираната вода има редица апликации. Подлих в миналото видео, че това може да бъде използвано за дезинфекция, за различни гаргари, за промивки, както влагалищни, така и на пенис при мъжете. Когато има някакви локални инфекции, когато има проблемни рани, когато имаме процес, който е външен и би могъл да се работи наистина с озонирана вода. Но озонираната вода има страхотен ефект при проблеми с стомаха. Проблемът, който съществува, е, че тя е изключително нетрайна. Тоест, водата, произведена в момента, трябва да се съхранява на изключително студено, за да може да удължиме живота на тази озонирана вода и то максимум в рамките на 2 дена, не повече. Нали. Това е изключителен недостатък. Това е всъщност пък и обяснението защо всъщност имаме ефекта на озонирането на кръвта. Пак повтарям, озонацията на кръвта дава ефект дни след като е администрирана озона. Тоест, ние не очакваме озона да убие в момента вируса, бактерия. Тогава, когато може да го направи, го прави, но както е логично да се сетите, нали, това е администриране в рамките общо взето на около 15 минути, след което ефекта на озонидите продължава с дни. И това е голямото предимство всъщност на озонирането на кръвта. Всички озонирания на вода и на физиологичен разтвор с много кратък ефект и с много различни въздействия, биохимични въздействия върху тялото, но няма тази сила, няма тази мощ, която прави озонираната кръв. Така че това е озонираната вода, тя има специфичен вкус, не е вкус на вода, която бихте искали да пиете непрекъснато, но това е лечебна вода и нейното приемане не бива трябва да бъде дозирано по няколко пътки, по няколко глътки, не пътки. Така. Друго, което исках да ви разкажа е за другите приложения. Тук съм си приготвил два аксесуара, които са използвани. Това е един удължител, това е един специален аксесуар, който е всъщност с специфични дупчици. Идеята е, че всъщност това нещо може да бъде вкарано безболезнено, без никакъв риск и без никакъв дискомфорт влагалищно при жената при администриране на вагиналната инсуфлация. Всъщност процедурата е различна, дозирането на кислородо-озоновата смес е по различен начин, времето, което се прави е абсолютно различно и това е специфично от ефекта, който се опитваме да постигнем. Всъщност локални инфекции, включително остри, включително хронични бактериални и вирусни заболявания. Имаме добър ефект при Human Papilloma вирус, но разбира се с помощ на допълнителни терапии, специално за Human Papilloma вирус. Когато има ерозии, когато има бактериална вагиноза, ефектът е поразителен. И то в рамките общо взето на не повече от 5 до 6 инсуфлации. С този същият накрайник би могло да се направи чревната инсуфлация.
както ви споделих, освен локалните ефекти, които очакваме да имаме върху целият малък таз, пикочен мехур, простата, влагалище, аднекси, яйчници, ефекта е и върху дебелото черво. Проникването на озона в дебелото черво и неговото свързване, смукването му през чревната мукоза директно го вкарва в хепаталния кръг или в черния дроб. Това е една от подкрепящите терапия при хепатит. Искам да цитирам, че кубинската школа е изключително силна в това и те имат практиката да комбинират автохемотерапията с чревното озониране. Чрез този накрайник и разбира се, по специален начин могат да бъдат озонирани външните ушни отвори, т.е. при локални възпаления на ушните пътища. Правиме и специална озонова терапия, която е с администриране на озон в тъканите, мускули, паравертебрално. Има много колеги, които имат много силна практика в дисколизата. Това е вкарването на дозирано с определена концентрация количество озон в областта на херниран диск. Т.е. при дискови херни има изключително успешна практика. Аз мога да потвърда нашата практика, когато е при паравертебрално озониране, при не особено тежки форми на дискова херния, силен противовъзпалителен, силен болкоуспокояващ ефект. Озоновата терапия може, както ви споделих, да се аплицира и в областта на различни възпалителни или улкуси, т.е. рани на крайниците. Тогава е изключително лесно да се направи. Между другото, току-що свърши цикъла на озониране на водата и мога да ви почерпам. Връщам се обратно на това, което казах. Всъщност, озонирането на крайник, имаме много добър ефект при озонирането на рани, които са трудно заздравяващи. Ако прочетете малко повече за озоновата терапия, ще разберете корените и ефекта и в лечението и спасяването на куп крайници, които са били пред гангрена и пред наистина ампутация. Имам практиката също така и за възпаления, които са на горните дихателни пътища, но тук с внимание, защото аплицирането не трябва да се вдишва. Т.е. на пациента се дават конкретни заповеди, кога и как може да диша, в кой момент, така че тук няма да мога да го демонстрирам в момента, но то не е свързано с игли, абсолютно безболезнено е, но отново се дозира от този апарат. Това са тези апликации, сега ще ви покажа и работа с озон сауната, което също е уникално добър метод. Ще ви разкажа за него. Намираме се в един от кабинетите, които се извършва озон сауна. Това е последната апликация, която обещах да ви разкажа. Всъщност това е озон сауна. Не изглежда като сауните, които може би сте очаквали да видите, в които човек влиза, му е комфортно, ляга, почива си и така нататък. Но всъщност, както се казва, целта оправдава средствата и в конкретния случай пациента бива в тази капсула, ще ви покажа как изглеждат нещата, но практически трябва да бъде гол в 95% от тялото си. Може да остане по кърпа, но практически колкото по-голяма площ от тялото се озонира, толкова по-добър ще бъде ефекта. Какво всъщност постигаме? Необходимо е да се загрее тялото, така че реално тази капсула, в която главата е изцяло навънка, слага се кърпа, която да затваря и да не дава възможност на озоновите пари да излизат и да се вдишват. Така че главата е абсолютно навънка, няма чувство на клаустрофобия, което много пъти пациентите изпитват, когато са в затворени помещения или пространства. Първият цикъл от тази терапия е с дозиране на пара. Трябва да бъде добре загрято тялото, трябва да се отворят порите и след което вече се администрира
дозирано количество озонно-кислородна смес. Различното тук от това, което ви показвах с другите апликации, е това, че практически озоновият генератор и кислородният генератор са съвсем различно поколение. Те са в този шкаф, безшумни, малки като габарити. Те са достатъчни да произведат 40 микрограма озон. Тоест различно от това, което аплицираме при венозната, при вагиналната, при чревната инсуфлация и тази, с която озонираме примерно водата. Така че практически терапията е с продължителност някъде около 25-30 минути, от които половината от времето е загряване, хубаво запарване на тялото и де-факто след което се администрира за около 10 минути озона. Това, което трябва да споменеме, апликациите при озоносауната. Имуностимулация, добра, приятна имуностимулация, разбира се, далеч от силата, която притежава автохемотерапията, но разбира се, за пациенти, за които това би било компромис, нали, ето това е начин, по който те могат да практикуват. Кожни заболявания, разбира се, без отворени рани. Отворени рани не се работят с озоносауната. Отворени рани могат да бъдат третирани, както ви казах, с аплициране в затворен такъв нейлонов плик, в който се вкарва озона. Може да се прави озониране мускулно около самият участък, но разбира се, отворени рани не се работят тук в тази сауна. Ето така изглежда отвътре капсулата. През тези дюзи, които са долу, всъщност прониква първо парата, напълно е защитен пациента. През другата дюза в ляво всъщност прониква озоновата смес. Комфорта е запазен до голяма степен. Нали? И ето ще ви покажа как изглежда. Разбира се, ще бъда с дрехи, така че това е позицията, в която стои пред пациента, сяда, затваря се, тук горе се затваря с хавлия и можем да започнем с озонирането. Надявам се с това да съм бил полезен на всички вас, които изслушахте цялото ми видео. Да останах жив. Всичките апликации на озона. И разбира се, много от тях, които аз със сигурност съм пропуснал поради това, че наистина озоновата терапия е много широко спектърна. Материята, която ви разказах по отношение на озоновата терапия върху вирусните и в частност COVID, всичко това може да го намерите като линкове под моето видео. Бъдете здрави и вярвайте много в озона, защото и озона е изконен, озон е кислорода и неговите ефекти върху нашето тяло. Бъдете здрави!